Здравейте, аз съм Боби и в днешния епизод ще ви покажа как да смените вашата гума. Искаме да сменим нашата гума, например сме я спукали или искаме да сложим нова външна, без значение. Начинът е един и същи. В случая нашия велосипед е с вибрей спирачка, затова първо откачаме нашата вибрей спирачка, за да може свободно да извадим гумата. Махаме маншончето, изваждаме и отпускаме. Сега има достатъчно място, за да излезе нашата гума. Ако караме с по-широка гума и тя не може да излезне, може да се наложи предварително да я спадне. Най-лесният демонтаж на капата става, когато веригата е на двата най-малки венеца, за да няма напрежение и след това ще ни е по-лесно да сложим. Всичко се случва много лесно, без да напъвате, без да се цапате излишно. Нашата гума е демонтирана. Не подпирайте велосипеда на земята. Може да ползвате, ако нямате такава стойка, може да ползвате някакво столче или нещо, за да не се подпира на дерайльора, защото може да го повредите. Демонтажа на гумата се прави с пластмасови щанги. Капата ви е алуминиева, вътрешната гума е тънка и уязвима. Не дайте да правите това нещо с отверки, защото ще спукате вътрешната гума, ще си надраскате капата, може дори да нарушите нейната повърхност. Първо, ако не ни е спукана гумата и не е спаднала до край, трябва да спаднем. След като спаднем нашата гума до край, намачкаме хубаво, да се отбие навсякъде. Винаги работете с лице на гумата, не я завъртите така пред вас. Дали ще работите на стен, на маса, долу на земята, винаги трябва да сте с лице, за да виждате какво правите. Така, демонтажа на гумата не се започва никога от вентила, поне на 20 на сантиметра от вентила или в някаква друга точка на гумата, но не и тук гумата е най-твърда на опаната. Тази кукичка ви помага, за да не се налага да държите щангата. Хубаво е да полагате с 2-3 щанги за гума. Последователно качете докато се освободи. След като се освободи вече, може да продължите с ръка. В някои случаи може и с щангата, но така рискувате да повредите вашата вътрешна гума и ако няма да я сменяте с друга, по-добре да направите внимателно с ръка. Извадили сме. Сега отиваме пак при вентила. Избутваме. Извадим нашата вътрешна гума. Така. Ако сменяме нашата външна гума с ръка, или ако е много твърда нашата гума и не можем с ръка, отново можем да използваме щангата, която е пластмасова. Внимателно избутваме. Така. Виждате, всичко се случва с малко усилие, не прилагайте усилие. Това е велосипед, така че няма нужда да използвате груба сила. Готово. Демонтираме и външната и вътрешната гума.
Когато слагаме новата гума, трябва да погледнем за нейната посока, ако има такава, да я спазим. В случая е му казана посока напред. Това е свободния ход на венеца, съответно напред за движението от това. Карваме половината част на капата в гумата. Внимателно с ръка. Карваме единия борт на гумата в шината. След това, ако сме спукали вътрешна гума и не правим упражнението за да сменим външната гума с нова, а сме спукали вътрешната гума и това е нашата стара външна гума. Много е важно с 3 или 4 пръста да обхванем цялата широчина на гумата и да проверим вътре с ръка хубаво, бавно и внимателно, за да не се порежете, защото вътре най-вероятно е останало стъкло, трънче, пиронче или нещо. И ако не проверим външната гума, след като сложим новата вътрешна гума, трънчето ще бъде във външната гума и ще спука отново вашата вътрешна гума. Това бавно и внимателно проверете. Виждате, оставям тежестта на гумата, за да може тя да се натисне към ръката ми, тъй като ако е малко трънче, няма да го усетя без натиск. Когато сложа гумата и мина през него, то ще се натисне и пак ще стане гумата. Проверявам от край до край. Започваме от вентила като начална точка и правим цял оборот. Пак казвам, бръстите са така, не са странично, така обхващат цялата ширина на гумата, където може да влезе трънчето. След като сме проверили, взимаме нашата нова вътрешна гума или залепената спукана гума. Намираме си къде ни е вентила. Отместваме външната гума. Караме на вентила до край и прехвърляме. След това наместваме вътрешната гума. Виждате, че е леко напомпана. Ако извадите нова гума от пликче и напомпвате горе-долу да се изпъне, да няма никъде смачкани места, за да може тя да легне ето така в външната гума и да стои опъна. Сега, при демонтажа не започваме от вентила, но при монтажа винаги започваме от вентила. Първо караме гумата при вентила с ръка. След това продължаваме нататък. Защото ако не остане вентила последен, рискуваме да прещупваме нашата вътрешна гума. Монтажа се случва или на ръка, ако ви по-твърда външната гума не можете, отново с пластмасова щанга. В никакъв случай не с метална отверка или метална щанга. Това ръбче на щангата е важно да легне ето така, не да влиза навътре, за да защипате вътрешната гума. Колкото по-малко е разстоянието, толкова по-лесно ще ви бъде. Ако сложите тук, ще напрегнете вашата щанга и може да я счупите. Това въртете през 1-2 см. Виждате, без никакво усилие, бавно и внимателно. Тук гумата ни стои малко по-изнесена нагоре, затова вказваме вентила, за да може той да премине над външната гума и след това го изтегнем, за да я натисне и да сме сигурни, че всичко е окей. Сега остава да напомпате вашата гума и да монтирате на велосипеда. Така, напомпали сме нашата гума. Въпросът е на колко да напомпаме, на какви атмосфери, на какво налягане. Търсим на самата гума, винаги производителът е написал нейното минимално и максимално налягане, като то може да бъде в PSI и в барове. Съответно хубаво е помпата да ни показва или PSI или барове. В случая нашата гума е между 2,5 и 4,5 бар. Преценяваме според нашето тегло и според нашето изискване за гумата, колкото да бъде твърда тя, но не извън тези граници. Напомпали сме нашата гума и сега трябва да сложим на велосипеда. Слагането на капата на
на велосипеда се случва, когато велосипеда е на земята, не когато е закачен на стенд. Защото да направим на стенда, рискуваме да сложим на криво и след това да разцентроваме нашата спирачка, нашите скорости и така нататък. Трейлера ни е в най-отпуснатото положение, на най-малкия венец, както при свалянето спирачката е отворена. Съответно веригата ляга на най-малкия венец, откъдето сме я свалили. Съвсем леко бутаме. Пускаме си Quick Release или ако е с гайки, отпускаме гайките. Виждате колко лесно става, без никакво усилие. Няма дърпания, бутания, гумата сама трябва да влезе. Трябва да сме сигурни, че е легнала равномерно. След това обратно затягаме Quick Release или виждате велосипеда стои изправен, не стои под наклон, за да няма изкривяване и гумата заставяне. Натискаме горе леко. Затварям. Закачваме нашата спирачка. Връщаме маршала. Натискаме спирачката, за да се намести. И завъртаме. Виждате леко опиране. Проверяваме всичко ли е наред. Това е правилният и възможно най-лесният и удобен начин за смяна на вашата вътрешна или външна гума. Без значение дали искате просто да сложите нова или да смените старата спукана вътрешна гума. Аз съм Боби, беше ми приятно и най-важното, не забравяйте, карайте велосипед винаги за удоволствие и с усмивка на лице.